нещо изобщо, защото Споделяш, да, споделяш. аз... Чакай сега да видя. Ето ни го. Трябва да имаш два рутера обаче. Единият твоя и другият на доставчика. Разбираш ли? Да, защото аз го слагах, махах Добре, и хайде да не бях. докараме сега един рутер. Ето го. Той ще ти бъде доставчика, така ли? Да. Кръсти го Атлантис, за да не сбъркаш. А, Повече. Да, добре. Добре. Тук обаче само с Там, Backspace се трие, да. да. Сега ще го... Да Добре, се добре, ориентираме. сега. Да, и сега. А необходимо ли да свързвам сървър Хубаво е, към за да може да се тества, че работи, иначе няма как да се тества. така? Така, кръстосания кабел между То, двата рутера. Точно така. Добре. И някакъв пак кръстосан обаче, защото пак. рутер и компютъра са еднотипни устройства. Да, тук чудесно. Този сървър, който ми е тук при Видин, то не се вижда много как съм Ще го пише кръстила. Видин. Да, добре. А връзката така ли трябва с този кабел или да го смена? Така е прекрасно. Добре. Само да видя колко свича пишеше, че трябва да имаш. С поне 3 вилана, но на Да, бързина аз се комутатори. опитах с 4 да го Да, направя. не, добре е така е добре, прекрасно е. Прекрасно е така. Топологията ти е много добре. Мгм. Имах Топологията ти е точно както трябва. Какво още питаш? между свичовете дали добре съм ги вързала, Точно така, кръстосен кабел трябва да бъде точно така е. Да. но някак си не си ми комуникират самите устройства вътрешните устройства. Пробвах. Ето тук. Вътре в един вилан комуникират ли си? В един вилан, да. Да, значи интервилан рутинга не работи. Я дай първо да видя Видин, конфигурирането на Видин. Влизаш в Видин, да, Чакай Common къде отиде. MD2. Така. Така, Видин, дай ми Showrun. Enter. Да, Showrun. Искам да видя какво си конфигурирала там. Чакай малко сега. Спри. Да, накрая ще сложиш пароли. Дай един Да. спейс. Да. Спейс. Така. Добре, давай още спейсове. Още. Чакай малко сега. Имам портове, които не съм ги вързала. Трябва да ги присъединиш към някой вилан, не бива да остават към вилан едно. Добре. Чакай сега. Трънк на гигабит 01 и 02 ти е трънк. Добре. IP адрес на VLAN 99 имаш. Добре. Гейтвея ти е окей. Добре. Дай надолу. Още един спейс. Добре. Сега, дай да видя show VLAN brief. Добре. Така. Ето тези, които са останали на дефолт на единицата на VLAN Да, 1, трябва да ги трябва да ги присъединя. пратиш някъде. На Да. 10, 20, 30. Може да останат само трънковете, нали, няма да ги... Трънковете си трънкове. Така. Добре, това е добре. Дай сега да видим другия. Тези гигабайти, И те са ти трънк. Тук могат да излязат, че са в VLAN 1, но те на практика са ти трънк. Дай сега да видим другият. Switch. сега, един момент. Пловдив. Пловдив, добре. Пак Този шоу. да го затварям, Да, ли? можеш да го затвориш, можеш да. Да е шоуран тук. Колеги, има опасност да не ни стигне времето последния ден до обяд, така че форсирайте.
Дай сега още да видя, още спейсове. Да, и тук имаш такива, които ще ги Да. оправиш. Имаш трънк връзките. Добре, добре, добре. Дай сега да видим и рутера. Така, дай шоу, пак шоурън ще ми дадеш. Така. Добре, чакай сега да видя. 0,10, 0,20, 0,30, 0,99. Добре. Дай надолу Enter. Би трябвало да се виждат, бе. Чакай да видим. Сега, дай още на Enter. Space. Така, Show IP Road за пътя. Show IP Road. Така. Нямам. 10, Или това е... 20, 30, 99. Имаш ги мрежите всичките. Дай да видим сега. Я отиди на този сървъра, Варненския сървър, в ляво. Така. Така. Дай първо да видя десктоп, IP configuration да видя. Добре, затвори тук, влез в... Не, долното затвори. Да, в Command Prompt му влез. Run, дето пише, да. Кажи IP config една дума. Така. Enter, Да, или? да. Добре, хайде сега да пингнеш гейтуея, който си задала. Виждаш ли го? Най-отдолу тия гейтуея е излязъл. Пинг Да. и НГ. Изпусна едно на. Да. Мгм. Добре. Нещо гнило има. Добре, сега ще пингнем PC 0. Това 10-10, дето завършва. До него, под него, което е. Добре, пингни. Дай стрелка нагоре да ти излезе последното. Дай стрелка нагоре да ти излезе последното и напиши 10. Да, ентер. Тук го виждаме. Имаш ли от същият? Имаш 10-30. 10-30 ти е долу на PC3. 30. Да. Трънг връзката не ти е добре, най-вероятно. Нещо не е добре в трънг връзките. Дай сега да видиме. Затвори го това нещо. Няма да го чакаш, затваряй го. Така, първо ми посочи този кабел, който е пунктирания между двата свича. Тук в стрелкичката. То ти е... Опа, го разкачвай. Гигабит 0,1 ли? В 0,1 ли беше? 0,1. Да. Добре, а от другата страна ти е на гигабит 0,2. 0,2. Добре. Хайде сега във Варна да влезем пак. Във Варна да влеземе. Да. Влизаме във Варна да видим шоурън. Във Видин, където? Извинявай, Видин. Ти нямаш Варна. Запомня цялата буква и се съчинявам нататък. Няма проблем. Видин, дай ми пак шоурън. Така. И прелиствай надолу. Искам да видя гигабит 0,1 и 0,2 как са конфигурирани. Опа, чакай сега. Switch Port Mode Trunk. Switch Port Trunk Native VLAN 99. Switch Port Trunk Native VLAN 99. От тук е добре. И VLAN 99 имаме адрес. Добре, дай сега да видя това. Другия. На другия switch гигабитовите.
Да, пак искам да стигнем до гигабитовите. Switchport. Mode trunk. Switchport. 99. Добре, дай още. Тук съм ги разместила. На Това няма, фаново. това няма значение за момент. Дай сега още един спейс. Така. Добре, това е 120, а Видин... На 100 мисля, че беше. Дай да го видиме. Чакай. Ти не си го затваряла, така че то се вижда. 100 е. Добре. Добре, дай тук от... кой беше долу? Пловдив. 10. Пловдив. Дай още един спейс да излезем от тук. Така. Я пингни пинг. 186 ли ползваш? Ама Точка 5, трябва точка да отида в 99. Не, от тук точно пишеш пинг. Да. а, 186.5.99.100. Видиме тук дали върви между двата свича. Нещо има гнило между двата свича. Нямаме връзка между двата свича. По някаква причина. Настройките сутринта са окей. да почнем лекциите имах връзка, но не знам каква е причината. И тук ми беше 5 от 5. Да. Сега нещо гнило е станало. Shutdown. Да. Дала си на Видин, си дала shutdown на интерфейс, на гигабитовите интерфейси си дала shutdown. На Видин, влез в Видин, да, влез в Видин, така. Влез Global Configuration Mode. Конфте. Така. Сега влез в интерфейс range гигабит 01-02. Интерфейс? Интерфейс range. Range. Първо range. Ранге. G01 Иренце G02. Enter. Така, no shutdown. Една дума беше, нали така? Точно така. Чудесно. Така. Дай в дясно сега. Така. И Enter. Сложи един Enter. Да. Стрелка нагоре да викнем последната команда. Така. Само, че трябва да изчакаме малко време да го пускам ли пинга? Пусни го пинга. Може би няма да тръгне, защото имат нужда от 50 секунди, за да си вдигнат портовете, свичовете. Я премести, да покажи топологията, да видим дали са оранжеви още. Зелени са. Не станаха зелени. Я пусни пак. Пак го пусни. Да? Ето, тръгна. Да. Така, добре, хайде, къде бяхме? На кое PC бяхме? Тъпингвахме и то не ни тръгна. И влез на някое PC. От сървъра мисля, че почнахме, но нека. Няма значение. В Command Prompt-а. Run, да. IP config дай. Една дума, да. Добре. Добре, пингни гейтвея сега. 186.5.10.1. Дето е. А... 5.10.1. 10.1. Да. Ето сега вече си виждаме това нещо. Gateway го виждаме. Добре.
Я да видя на рутера ти конфигурацията. Това можеш да Да го минимизирай. затваря. Добре. Както искаш. На този София, нали Мгм, така? мгм. Така. Дай да видим Show IP Road пак. Стрелка нагоре. А, Стрелка нагоре ще ви върнеш последната. Да, е така. Добре. А, имаме интерфейсите направени. Добре. Хайде сега да се върнем на някое PC без значение. Да кажем на PC1 да отидеш. PC1. добре. Да. В Run, да. Сега пингни сървър 1. Пинг сървър 1 е какво? 185, 5, 10, 20. Така, малко време ще му трябва, че трябва да прекоси, да отиде до рутера и да се върне. Ето тръгна. Добре, хайде сега 186, 5, 30, 10. Да пингнеш лаптопа. 30, 10. Добре. Добре. Нещо от VLAN 20, там горе имаме един лаптоп 2030. Добре. Добре, това тръгна. Хайде сега го сейфни. Направи му сейф на цялото. Да. М, Можеш да го затвориш, да. Сейф. Не сейф аз. Сейф. Само сейф. Добре. Да. Че с това сейф аз правите по 1000 версии и после не знаете кой къде е. Да. Така, сега. А, трябва да направиш, да измислиш IP адреси. На... Този доставчик Atlantis трябва да го конфигурираме. Мгм. Трябва гигабит 00 и гигабит 01 да му зададем адрес и ти там си измислил 186 550, доколкото те виждам. Да, някакво, да. И добре, давай, ама трябва и за между двата рутера да измислиш още един мрежов адрес. Я си вземи там коментарите и си сложи още един, за да гледаме, да не ги объркаме. А, Вземи си с коментарчетата. Това май беше, май го подмина. Това дали мисля, го че беше. тъкнах? Да. Да. Кой адрес ще измислиш? Ами, 186, пак 186, 5, 100 да бъде това пак. 100, нали, точка 0 с префикс 20, с префикс 30 ще го направим. Айде, тук ще го направим с префикс 30. 30. Така. И ще дадем първия на нашия рутер. Мгм. Хайде да влиза и в доставчика сега. В Атлантис В влез. Атлантис. Escape натисни. Escape. От клавиатурата Escape. Така. Влизаме в Атлантиса. Той не е конфигуриран изобщо. Добре. Дай му много. Не искаш да ти Не, помага. не, изобщо. Ако иска някой колега, аз ще си го доправя, нали? Хайде, Важното е, опитай че се да си другите го неща ги доправиш. коментира. Ще седя тук до 1 часа, за да мога да ви помагам на всички, които искат. Ама сега искам пак 10 минути почивчица. Нали Да, става? и някой друг да не се възползва. Благодаря много. За това съм тук. Добре. Вижте тук, изключвам се, излизам, разговорете се кой иска, кой какво иска. Сега ще ги агитирам да се включат по-активно.